Линейката на спешна помощ се отзовала броени минути след инцидента, но лекарите само са констатирали смъртта на момичето. Според свидетелски показания, камион, превозващ минерална вода, не е спрял на намиращата се до спирката на градския транспорт пешеходна пътека и, помитайки момичето, се е забил в навеса на спирката. Шофьорът на камион е 53 годишен мъж. Той е откаран с множество наранявания в Пирогов. И скокна и... Но той се бахна прямо в такъвто, в стоянката. Аз не видях това, аз дойдох уже тук, всичко бяха такъвно. Та убиена, това не знам, или дете, или жена там убиена. А пък една в тяжелом състояние я закара в скората помощ и взеха, по другата с половина глава. Колкото я там бяха в машината, не знам. Състоянието на шофьора е стабилно, съобщи директорът на Пирогов, доктор Валентин Димитров. По думите му, всички първоначални и бързи тестове за наличие на вредни субстанции в организма му са отрицателни. Ще бъдат направени и кръвни тестове. Мъжът е докаран в Пирогов в дезориентирано състояние, без сериозни травми. Поставената диагноза е комоцио. Разследващите от СДВР дошли на мястото заявиха, че водачът е чист по административно-наказателния регистър. Няма предишни нарушения на пътя. Причините за тежки инцидент те първо ще се изясняват.